Аз? Че не ме пускат на концерта. Най-тъпата работа. То би му очаква в разлог. Няма да те пусне без придружител. Аз им казах, че сестра ми ще идва, ама те... Чакай, бе. Аз казах им, че сестра ми ще идва. Yes, знаех си, че ме пуснат! Yes! Това е толкова яко! Най-якия концерт! Чакам го от супер много време! И точно на рождения ми ден! Ало? Дай ме да ме пуснаха! Ти кога ще идваш? И двата дена и аз така! Да, знам, супер ще е яко! Мани ги другите групи, виж ги останалите! Да, окей, чуй са. Значи аз ще говоря с сестра ми, защото тя ни е транспорта. Ти се обади на останалите там, на останалите хора. Обади се на Иво, ще идва от Франкфурта. Аз ще говоря за палатките. Да, окей, аре ще извънна после, че сега трябва на репетиция. Да имаме извънредни, защото имаме някакво представление. Окей, аре, чао. Имаме представление. Кое беше представлението? Чакай, бе. Представлението беше на...